Окей, уважаеми зрители, здравейте в днешния епизод на Метро 2033 или 2033. В днескашния епизод ще видите аз как минавам през гост тунела, т.е. през духовия тунел, през тунела на духовите. Появление Хана става для меня полной неожиданностью. Аз далеч от мен. Я чувствовал, что кто-то помогает мне истине, когда я сражался с бандитами. Хан сказал мне, что я не виновен в гибели Бургона. Но мне все равно было жаль моего первого напарника. Така. Натискаме някое бъстъркопче. Чакай ма. Пич. Бъстъркопче, кай. Чакай ма, че тук има много умрели. Давай. Иначе нам придется остаться тут навеки. Давай за задник късен. Замри и смотри вперед. Freeze and look forward. What the fuck? Не думаю, что слово «кто» здесь применимо. Да, това гледах ми вчера, уважаеми зрители. Точно преди да спре епизода. Коса тука? Така. Започваме. Ох, какво беше това охкането? Сега, мой човек, я води, защото мен... Не должны обойти их. Сега, тука, ще има ли нещо да се гърми, защото аз докато си... Съсредоточ се. Концентрирам се. Някакви прилепи. Нещо ходищо. Аха, прилепи, нападаш някой. Така. Идем же. Let's go. Давай. Тръгвай ти. Ами так. Оу. Мисли ли си по-нататък да използваш фейскам да си видиш реакцията? Че аз съм ползвал фейскам, ама много закрир. Ива самата игра. И зато и избягвам да ползвам фейскам. Така. Мама! Где ти? Где ти? What? Еба си пресък. Мама! Айде. Уважаеми зрители, току-що ми се изправиха всички косми, дядки имам. Кво? Аз умрях само от призрак. Уоу. Окей, аз да умра от призрак. Този тунел нещо не вещае доброто. Прошу тебя, друг мой, не выключай свет. Дори не иначе знаех, че мой се умрял от призрак. Замри и смотри вперед. Не думаю, что слово «кто» здесь применимо. Хубаво, че ми приказваш на руски, ама аз така и не те разбираю. Разбирам. Добре. Давай. Дай, мой човек, че тук... Знаеш коя? Давай. Не обойти их. Ти напред, аз за теб. Съсредоточься. Ти напред, кай аз за теб. Обаче, ще е по-хубаво да сме по-обратното. Тъй, тук виждам прилепи, някакви сенки, някакъв човек, който се опитва да се измъм. Идем же. Let's go. Давай. Разбрах какво трябва да спре, трябва да влезнем в този влак. Вагон. Айде, качвай се толкова. Оттегляме. Така. Я си искам, бе. Така. Еба си екшна. Така, и аз си изтекля тази игра. Мама! Где ти? Какво става в тази игра, бе? Моята ли? Защо? Чак, космите ми взеха да настъпват. Ама в моята ли? Да. Е, как я и ти виждаш, бе? Ми, чувам звуците, това ми стига. Чуваш звуците ли, бе? Ми, със звук ли играеш? Да. Някакво... мама ли, на майка ти ли, не знам как да го обясня. Стой, на Артем. Нагласно си спрях звука на моята, да не стане някой так. Какъв е той невидим влак да бъде?
Призрачен. Этот тоннель переживает свое прошлое раз за разом вот уже долгие годы. И те живые, что попадают сюда по ошибке. Чувам само някакво мама и токус. Частью прошлого. Още ли чуваш мама, бе? Не, спрях. Добре. Чай, че нещо тук както върви. Идем же. Let's go. Ти тръгвай, аз съм за теб. Айде само да се разберем, че да не бягаш. При мен положението е горещо. Нали, айде се разберем само да не бягаш, защото мен ме е страх. Замри и смотри вперед. Freeze and look forward. Пак ли бе? Тук някъде няма ли нещо за мен? What? Давным-давно тут бушевала жестокая битва. И защитники все еще удерживают оборону. Ах, твой-то! Ступай за мной и отходи ни на шаг. Да, следвам точно до задник. Кастанай лабио астерио манта. Кастанай лабио астерио манта. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастанай лабио астерио манта. Кастанай лабио астерио манта. Алаум раум ом. Да, те тастах мен на дучат. Кастанай лабио астерио. Бараун, бараун, борте. Бараун, бараун, борте. Баран порт. Я предпочел, чтобы это осталось нашей тайной. Кажи мне, че вече предыдущий час наставали с този призрачен тунел. Я был с ними, когда они погибали. Я был единственным выжившим. Чай да си взема инфото. Бати, что бе? Бати, что вадиш оръжието? Мы сотворили с нашим миром страшное. Как по-страшно ты же мне показываешь? Мы уничтожили не только материальную его часть, Хедшот. Но и тонкую, невидимую. Атомные взрывы испарили информационные поля, в которых размещались рай и ад. Души многие плыхали. И даже после смерти... Чакай, первым тот да го убира. Моля да чакай. В этих трубах. Той не мога ли да му взема тук нещо? Маска, я, маска, я, той, но... Така. Къде си, бе? Yes, baby. It's illegal. Окей, I'm here. Ай, само да не бягаш, става ли? Става, бе. Дьявол. Бате, какво става? Бе, бегат язвуци. Приятел. Кан. Кахан. Хуха. Ара. Мама. Айдя, тук ще се мре. Чакай ме! Само прочетля. Концентрирай се. И какво да се концентрираме, мой човек? Покой. Не, нещо. Някой. Концентрирай се и сега какво? А, ей това. Кай. А! Дьявол. Стен мои мозги. Каш так, не так мои мота. Мерда! Марда, чифанах корни тука. Этот несчастный студент. Марда, чифанах на 1 минута. Кажется, положение там становится все хуже. Чакай. Има патрони, чай по ней взема. Аз себе с това съм беден за патрони. Идвам за теб. Има ли с патрони някъде? Тук има помпа. Ама няма си я сменям. Някакви патрони има ли? Още нещо има ли за мен? Айде. Ах. Ах, фак! Така. Идем же. Качвай само тук, качвай само. Да бе, много ти е лесно. Let's go. Мислиш, че на мен е лесно тук. Пътре, кой е това път? Кой е това път? Как да слезнах? Аз слезнах. Какво стана, нищо не виждам. А, аномалия. Хан был удивительным человеком.
мы похожим на других людей. И даже не очень похожи на... Фалиш, это аномалия? Пойдем. Сохранит играй. Чакай. Бисмен на кадет. Есть. Тук има табла. А той, нали няма да стане? Нали? О, умрял е, нали? Чакай, бе. Не е сигурно. Ты чувствуешь? Оно приближается. Да? Это редкий талант. Так пользуйся им. Окей, момент, уважаеми зрители, защото аз нещо не го чувам добре. Чай се увелича малко звука, че то... Мен? Тебе да, ама и то дед ми приказва тук, едва му чувам думите. Замри! Така. А, така. Окей. Don't move. Ето ма и мен, уважаеми зрители. Чего ти се, бе? Как бах, че не се движа, бе? Чего ти се, бе, това е? Това ще я науби, бе? Пропомним се. Ай, да, са нормален, бе, човек. Чак клавиатурата и мишката ми спряха, разбираш ли? Мы называем это аномалией. У нового мира новой болезни. Как можно себя прибить? Ставай бук-бук. А сам пьян. Страшная вещь, да? Но на самом деле, она не злее морского огня. Все зависит от твоего взгляда. Всегда старайся лучше разобраться в ситуации, прежде чем делать выводы. Теперь пойдем. Тут небезопасно. У тебя ми падна на лабатерията. Это не да увеличат мне. Так, я чая си заряди батерията на финира, молятся. Аз пак ще следвам, ама. Ооо. Си заряди финира. Айдиот такъв. Сега, накъде е моето момче. Бъде, ай, просто тръгвай, аз съм зад тебе. Точно зад задника съм ти, който ми реши. Така, продължавам напред. И аз продължавам напред. Така, какво има сега тук? Следваща цел. Да, чу го. Чу го, ама кво е ту? Кво е то? Идва! Готовься. Чудовища возвращаются. Вся чухня тут возвращается. Чакай. Ако аз ако мрът тук, си виновен единствен само ти. Аз ли? Мирван, вечная память в отца и сына святия дух. Амин. Кой? Брат, ти как си пищал, така плашишь, ма? Вашта! Излиза ли ти? Идва ли, брат? Идва ли ти? Че, че ма гърме, бе? А, мен тука ма нападат някакъв. Помятать так, опас, газели съм за... Чудовище возвращаются.
боли. Однако, здесь мы... Дедник мой. Да спут, когда я сбежал. Мочи, стапом подачи, я масса разбивка. Да, рада мне мяли стоп. Так, блядь, не особо. Сам не дам не прикапать из сисишку таку вчера. Сохранит играй. Игру, да, да. Игру. Игра. Игру святая. Будь наготове. Вмешиваться не стоит. Только има снайпер. Не знаю, где он сам. Понятно, что побили. А, няма звук-кнопку. Че я люблю сгореть по пикапчу, нечто не видит, а поговорить. Вот так оно и происходит. Та-та-та-та-та. Пати, чуваш себе, човек? А, човек? Аз едва не загубих живота си втори път. Патроните ми могат и да свършат след малко. Наш по-бъргах пъти. Не знам, ама моя идиот защо така пинава на... Абе... Прыгай на дрезину. Тоннель впереди должен быть спокоен. Мы доберемся быстро. Тот тук човек може да си изми краката. Бля, човек, макни малко де! Кажи ми кой ма нагоре. Смъртта. Добре, а? Ще се возим ли? Съгласен съм. Тук много обичам да се вози аз и те. В такива колички. Като тия вагончета се возя с чест. А така, давай. Защо ли имам чувството, че аз ще стрелям? Артём, у тебя благородная и важная миссия. Надумаешь ли ты, что люди полиса смогут помочь тебе? Или тебе просто больше не нужно верить? Чао. Тебе не нужно отвечать. Флаг, че Тургеневскую, которую второй называют проклятой. Она почти заброшена. Все, кто мог, бежали оттуда, спасаясь от безжалостных чудовищ. А? Айчу, теми на пред... Курсет. Хан привел меня на Тургеневскую, проклятую станцию. Ее жители были обречены, но боролись за выживание до последнего. Станцию снова атакуют. Пойдем, юнош. Защитникам может понадобиться помощь. Хан! Сюда! Сожалявам, что такого. Очередная атака? Да. Они прорвали внешнюю оборону. Тут все, кто выжил. Не надеюсь уже дожить до завтра. Откуда ползут чудовища? Как обычно. Из левого туннеля. И из перехода тоже. Да, и ты плач. Вы что, не взорвали тоннель, как я вам говорил? Мы отправили туда группу саперов, но они не вернулись. И взрыва не было. А больше нам некого послать. Ты хочешь изменить судьбу своей станции, да, Артём? А с этой станцией судьба еще более безжалостна. Мы должны помочь.
Найди останки саперной группы. У них должна быть взрывчатка. Зайди в левый тоннель. Установи мину. Что касается перехода, его уже пытались обрушить, но упыри, похоже, прорыли себе путь. Там где-то есть гермоборота. Постарайся закрыть их или взорвать. Я останусь с уцелевшими. Если тварей окажется слишком много, замани их на нашу позицию. Вам нужно сказать. Вопрос, кое сейчас я качу на этот кожу. Намери си някакво зуба. Нещо ми не харесва това неподвижно държи. Опа. Пусна. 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 Земи. Чувам детски плач. Идват. Здрасти. Идва нещо. Идва. Видим го. Деменде, лише така с моите параметри. Има ли още? Идва, видях един. Видях даже три на двама. Идва, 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 идва. Каквото още? Обаче откъде ще дойдат спецедачите. Моите 761 патона. О, такова ми харесва. Ще дай ме наша шпицка. Хабя патроните от това. Хан, какво правим сега тук? Нищо не разбира. Я отзадете, отзадете. Отзадете, отзадете, отзад, отзад, отзад бе. Опа, не съм отзад на човек. Предполагам, че после ще ме заведеш на някакво място, дед, че има патрони. Ей, Кан, знаеш какво? Днес сме много тъпи, бе. Имаш. Аз се паня. Просто не закумирный фарбик.
Завърна се. Добре, да. Идва точки. Уважаеми зрители, след като продължавам в някакви посоки направо на дясно. Погледам на кой е кой. Освен, че някой ще може да подкрепи. Това е ясно. Скок под скок. Ей, тук аз, а моеба, да моеба няма никъде не виждам. Идва нещо зад мен. Тя не ме се изключи, че това клип се казва Амоеба. Къде? Може би тепва тук някъде и тука? Ага, тук има някаква дупка. Това има тука. Тука няма нищо, е. Тука има разрушен път да лева. Това е та моеба. Дай че да си позаредим Венера, той без стои. Там ми звучи като муа еба. Логика. Дей. Сега, уважаеми зрители, аз в тая игра, ако намеря нещо ще интересно, нещо ще интересно. Може да намериш муа еба? Така, значи трябва да намерим някаква амоеба. Сега. Играта трябва да има нещо за разрушаване или за трепене. А, тук е абсурд да мини човек. А, какво е това, бе? О, какво е това, бе? Тук взимах нещо, бе. А, това патрон на помпата им е. Това е много добре. Тя им са толкова. То си има аптечка. Много обичам като имат аптечки. Тук има патрони, колкото искаш, уважаеми зрители. Тук има патрони, колкото искаш. Ама не ги знам, изгърмени ли са, не изгърмени ли са, нищо не мога да ви кажа. И сега какво? За и тука, за някаква си, за някакви две туби си рискуваха живота, те ли? Да разбирам. Ох, пусна бе. А, вярно, минах през огъня. Ей, а моят не е устойчив на огън, така че, какво има тук? Няма да съм там, там няма да хода. Не, хай се. Това беше дупката. Не е тази дупка. Тук не е. Така, чакам. Сега. Я виждам тук какво намери, бе. Чай сега. Я, да видим мапа какво намерих сега. Какво трябва да се прави в журнала. Така. Destroy the left tunnel with the bomb. Значи намерихме бомба. Ся, ляв тунел. Кой е левият тунел? А този от лявата ми страна, може би... Може би и то от лявата ми страна да е левият тунел. Destroy the left tunnel. Тунел. Може би и то да е левият тунел. Бате, бате. Баси играта, аз се обърка, ако ще... Тук някакви варели хвърчат. Валери кай? Варели, да. Валери Божинов. Валери Божинов.
левия тунел. Що? Айде бягай, бе. Това може да се измаря вече тук. Дей, ако това е левия тунел, аз къде трябва да оставя шибаната бомба? Може би някъде... Разбрах смисъла, уважаеми зрители. Добре, значи, рушим той, ръшкваме и бегаме. Дай сега. Аха. Така. Чайте да спозредим бомбата. Бомбата това. Те, значи трябва да разрушим левия тунел. Вече разбрах как става това. Трябва някакви релации. Сега. Значи, тук трябва да сме прекалено бързи, защото взрива идва прекалено бързо. Чай сега, знаеш сега какво. Сега, уважаеми зрители, ще вървиме бавно. Ай, малко ще побягаме, пак ще вървим бавно, за да не го измаряме толкова много. И поемаме най-напред, ей тук е дишото, нали? Ай тук, ако поставя аз тази бомба тук. Значи този журнал трябва да се чете колкото се може повече. Ей, аз избягам да го чете, ето сега какво става. Така, сега ще се трябва да дай. Левия тунел, сега какво трябва да правя тук? Възстанови тунела. Аха. Чай, дай да аз премойчи хора. Те, кой беше Кан, не то? Кан? Канчо, готов съм, моят момче. Сега какво да правя? И то ще го пише тук в журнала, дейче. Чай, да ви го пише. Find a way to close the airlock. К. Еми, пак трябва да се търси, уважаеми зрители, нещо трябва да правя тук, ама не разбрах какво. Тук има някакво Теди Бер, някакво меченци. Теди Бер. Като каза Теди Бер на Тао. Йей, Тибърс! Тъй, тук все още стоят тия две сенки. Щях да кажа семки. Трябва да видим всъщност какво е станало с левия тунел. Какво е станало с левия тунел? Добре. Значи, уважаеми зрители, ако почна да ви показвам вече на други езици, да знаете. И какво е станало? Нищо. Тук жив човек не може да мине вече. Даже и аз. Чакай, бе, то може да има някакви странични дупки. Дайте да погледам. Има тук някаква... Тук... Я мина, я не мина. Няма да мина, но да. Ано, тук има ли нещо тук? Аз чак толкова не мога да лазя. Тук нещо друго няма да... добре де, кога да правим сега? Наистина, не знам какво да правя. Там, като гледам, пътят е все още затрупан. Този тунел не се използва от началото на както и построен. И аз тук такия ги ръсич направо. А,
А може би трябва да мина през духовите ли? Да пробваме. Що пак да мина оттам? Що пак ще ме пуснат оттам? Нали? Тей, едем сега какво има тука. Тука баце, няма нищо. Тук има сталактити, сталактони, сталагмити. И моите крака са мити, така че... Окей, okay, уважаеми зрители, в момента се лутаме път без изход. Само това мога да ви покажа, че съм в момента по пътя без изход. Да, предполагам, че тук ще има някаква врата, бариера, да. Познахме. Що пък да няма? Нали? Буквално не знам какво да правя. Тук не мога да мина. А, по стълбите може би ще мога да мина, ама там пък ще ми трябва маска. Пък аз нямам маска. Нека пробваме, пък ще видим какво ще стане. Нали? Тук в тая игра, ако не пробваш, няма как да разбереш. Нали? Ще не видя. Ще видя. Сега. Поеми си ти дълбоко въздух и отиваме и там. Да, сега тук трябвало да разрушавам. Чай за марш. Ще може да дойде за една огнена дупка. Тей. Ами, взривих и тук едно място. Да. Опа! Значит, на самом деле... Большая битва за маленькую станцию выиграна. Дальше я не пойду. Я нужен здесь. Приятель, я вообще твой-то дал лампа светит. Если ты все еще собираешься в полис, тебе придется идти в обход. Отсюда тебе дорога прямо до Кузнецкого моста. А потом придется идти через станции, принадлежащие или красным, или фашистам. Пойдем. Кузнецкий мост — независимая станция. На ней у тебя не возникнет сложностей. Другое дело — коммунисты. Они там строят прекрасный мир, но старыми методами. Все прелести государства строгого режима налицо. На Кузнецком мосту разыщи моего знакомого, Андрея, мастера. Скажи, что от меня. Он тебе поможет. Путая земля, только ритуал лишь и все прям някав. Храм надежды. Някакъв храм, да? Даже в нынешние времена мы не можем избавиться от вещей, которые делают нас людьми. А искаш да скоча вътре? Помни, все зависит от тебя и только от тебя. Значи няма ли да дойдеш? До встречи, да? Артём. И удачи тебе. Кво? Услаяха ма самичек, уважаеми зрители. Армари. О, нещо... Кузнецкий мост был необычной станцией. Армари. Он весь состоял из мастерских. Тут собирали большую часть оружия, обращавшегося в метро. Я искал Андрея, мастера, но он нашел меня первым. Брат, чули ли сега... Нет. Движа се в тунели с пайжени, черепи, кости.
По-лёштини. Ай, стига си го гледал. Ами, слизай от мене. Къде да правим? Чай, да видим сега толкова. Тука сега какво пише. Тука пише: Go to Armory Station and find a man named Andrew the Blacksmith. Черният смит. Добре. Ще търсим някакъв си Андрю. А ние по шахтите, защото, нали, ми плъху, бе. Имам само един въпрос. Та станция, къде се намира, бе, дърлева? Тук има някаква врата с перони. Значи, на обратно ще е. Тук виждам някакви кръстове по пътя. Стой! Проход запрещен! Стой! Кто идет? Не двигаться! Эй, расслабься! Это человек! Выключи свет! Ну да, выглядишь ты по-человечески. Это главное. Давай, заваливай. Это свободная станция. А, отварят мне врата-то. Благодаря, благодаря. Сейчас влезно. Затваряй вече. Но ты поосторожнее. Станция у нас, конечно, свободная. Здравей. Но красные за нами приглядывают. Нали? Повсюду их агенты. Кариком. Это не паранойя, парень. Да, осторожность. Да, слушай, так да. Что, держись поскромнее, понял? Просто дружеский совет. Стой, проход запрещен. Попишь только кухня, а не кузня. Внимание! На станции проводится проверка документов. Всем пройти к месту своей прописки. Помогайте правоохранительным органам выполнять их работу. Внимание, нечто сильно. Тук има някакви светища точки. Аля. Мой помогнай. Лицом к стене! Обыск! Тягайся. Да хватит! Отстаньте, противные! Я не такой! Не знаю, заткни хлебало! Готовься к досмотру! На станции! Да. Всегда готов! А скажите, доктор, раз вы уже там, не могли бы вы заглянуть к моей простате? А то как не пойду по нужде, ну все светится! Я непонятливо, еще может, раз, облучимся? Вон отсюда! Понятно. Мерзавец! Эй! Бьешь по тем частям тела, которые покорили твое воображение! Бьешь слабовато, однако! Тут закрыто! Да ты шутом на полставки подрабатываешь? Петросянишь? Ну-ка попробуй вот это! О, пожаре на медленно сообщите по телефону! Вот это было получше! Ай, ну все одно слабо! Так, а ты кто? Напарник? Он рыжий клоун, а ты белый? Ты тоже арестован. Что? Что же нам арестовать тебя? Ладно, ладно, ладно. Только без рук. Я сам пойду. Стой, стреляй! Беги! Ах ты дрянь! Я их прикончу! За мной, парень! Ублюдков! Посторожней, тупица! Да, аз му спих, ти това в дяло. Защо мой шифт не работи? Нема, папа, не е нема. Тей, пъмп. А, уей, а, трябва да ползвам аз оръжието. Майко, майко, майко. Парень! Поосторожней, тупица! Не се раз за теща го напиша. А моеба и да го еба. Ай, парень! Посторонний, тупица! Как же се звонил с твоим?
сзади Андрей режет усы в рыжком. Окей, уважаемые зрители. Будем крови, концентрация, спокойствие. Сега ще го мислиме как ще бягаме. Ай, парень! Защото ясно не е. Айде, бе, защото блокираме. Стана малко леле-мале. С тази клавиатура, чая, че шифта... Ай, парень! Къде? Посторожни, тупица! Не става, не става, не става! Трудно е! Не става, уважаеми зрители. Трудно е. Много е трудно. Ай, парень! Поосторожнее, тупица! Ай, то, докато... Леля, там же мафашки... Мафашки... Не мога да избягам. Номер е да избягам. Да се измъкна. Ай, парень! Не се измъкна. Поосторожнее, тупица! Ана! Ана! Аз съм моята пътя. Защо? Как? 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 Обяснете ми как става филма. Ами, парень! Брат, точка! Поосторожнее, тупица! Дальше... Бра, да, да, концентрация, бро. Поосторожней, тупица! Ты что, вся паня трога? Ай, Ули, от третий път ми фана копчу. Ако успея да се измъкна, ще започна веднага да снимам. Тъй, че имайте малко търпение. Може да видите епизод след една седмица.